Сега, госпожо Димова, ще ни обясните ли по какъв начин медиите бяха уведомени за това, че могат да кандидатстват за общинско финансиране? Ами попитайте ги тях. Какво да ги попитам тях? Питам вас. Няма никаква прозрачност и равнопоставеност. Това, че вие не сте били на последната комисия по длъжни ли култура, сме ние да ходим на е ваш комисията по проблем. култура, за да знаем? Разбира се, беше отразено навсякъде. Попитайте всички тези ваши колеги медии, които... Никъде не е било отразено, направих труда да проверя. Защо лъжете? Уведомихте медиите, които... Имате ли представа колко са сайтовите, колко посещаемост има, за които дадахте общински И данъкоплатци? какво разбирате от медии, вие? Имате ли представа, ви питам, колко посещаемост имат сайтовете, за които Какво разбирате вие от медии? пари? Защо бягате, ви госпожо? Защо бягате, питам ви? Имате ли представа? Искам да разговарям с вас. Как няма да разговаряте? така няма да Коя искате? сте Ние ви? искаме да знаем. Аз ви плащам заплатата и всички варненци. Коя сте ви? Ще разговаряте и ще отговаряте на въпроси. Немайте кога е възпъва във вашия журналист. Кой възпъва? Какво? Вие ако... Кой ви спъва, бе? Кой ви спъва? Кой ви спъва, бе? Какви са тези инсинуации? Госпожо Димова, не сте в театъра, госпожо Димова. Намирате се в община Варна, Къде сте? където ни вие мястото. Отговорите ли на въпроса? А вие защо ме блъскате сега? Защо ме блъскате? Защото ми нарушавате личното пространство. Кой ви нарушава личното пространство? Ще спрете ли да отговаряте на въпроси? Вие сте общински съветник. Ще спрете ли, що бягате като мишка? Ние ще влезем в стаята. Защо сте затворих очите за вилата за това?